Mellig av Torbjørn. Rast, hjelp for meg! Altså, han ser ikke gare enn å toppe. Så sier Toya at du kan gjøre mitt. Da. Må ikke snakke! Da, pust deg ned noe kue! Ja, men din bare farma, ve. Е, сега то си как бъсна, ще виж коста, аз си крипто ще... Че кога ти падна толкова с кръвта, ме? Те си едно са ти го вкара. О, това, бъскай! Убей го, бе! Е, голям си тапах, бе, що ли го уби, бе? Е, сега да го убия ли, бе? Иди, бе, где ты, бе? Иди, ходи сам. Давай, скачи, скачи! Гаджи! Благодаря ти. Че не ми викаш. Обичам Рамос. Аз обичам Рамос. Хубаво, ти помогнах. Добре, че го блъснах. Аз го пуска за сгуба. Чакай, маме! Спри там и сега ще тръгна. Добре, аз си танцвам. Чакай, аз ще заправя танк. Я гледа какво правя. Гледа сега как там. Ай, де ги си. Оха, свърши. Ти беше бил. Тез да няма джунгла. Не, няма. Има тафъкани. Yeah. Yeah. You get along. Yeah. Гарен не има игнайт. А има игнайт. Къде ва? Ти си мог... Май си мог контр. Чакай, ма! Стоп, не го ебам! О, чакай, бъснах. Бъснах съм, девен. Девен, где ходи, бе? Се върна. This minion is mine. Не. Нали? Той сгарен го виждам в сянката. Бум, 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 оситър. Аз си трябва с кога дойде! Бягай, бе! Юбите! Ще умиргаш, бе! Ще умиргаш! Аз ще блъскам Анито. Тя е малък лига. Еми! Сега да пускам ли? Аз си тир. Как се блъсна миньона, бе? Много голяма брилка имам, бе. Юбите, умираш! Иду! Майко, как демичи набигнат аз! Юмите, где вы? Что умираешь, эй? Радио Бонтар. Остер. Бом! Юмите, побързо! Юмите! За что избяга? Химона избяга! Джи-джи! Е, голям стъпак, бе, заряза, ма, бе. Е, ти тако, а ти оти да биш, бе. О, в джинса ко прави тука, бе. Ай, браво, бе, браво. Талона все паки 12 левел. Не виждаш, че има флаш, бе! Абе, не, бе, кажи... Аз мисля, че от цялата игра 12 левел, бе! Не в тази игра, че ти взяя игра, не виждаш, че 12 левел. Аре, бе! Виждаш, че...
А за мне штука саппорт. На, на. На райз. Фак я. Да саппорт на АП. Герой. Где Нодимчик? Райз в АПВ. О, секретно. Ти ще вскоча под кола? Чакай, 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 нямам магии, бе. О, май гад! Нямам бричката. То с Гарен взяш животка, давай, идвай. Ето. Абе, кой искаш ти, бе, ей, пикло. Не дей. Дай да са... А, сиктер коста отка, бе! Блъптос! Блъптос, маняк, бе! Не дей, бе! Джи-джи! Юбите! Юбите, Крис! Юбите! Юбите! Аз по прав ти казах, бе! Какво? Кога? Дай се спи, бе! Чакай, бе! От тия се включваш и той шоу чата. Уф! Той са стили, бе! Да, бе! О, ма фига, брато! Ох! И отида горе, так гледа какво правиш! Идва, брато, сега ще пусна пак бричката! Иди от тука, аз я, дай. Чакай, бе, как ги видим. Чуй, как бегал като откачен. О, идва, брато. Чакай, бричката пристига. О, ма, какво го изделя. Нос ми лут, бе. О, Гарен. О, Гарен, ела. Ела. Това е мой кил! Пустай силата! Давай, давай, скачай, мой! Кома гледай, бе! Не са бой. Остр... Бой са! Сори, брато, ми си че го взимиш! Рекал, бе! Бързо рекал! О, мага, ми знах, че то мага! О, ма фага! Как си, пъхме ти? Рабо съм много добър, бе! Дождение, ми ти е! И сега ще ме отпухнеш. Няма. Ти да видиш аз как си взявам бутушче, Коста. Ей, че, искаш ли да намерим някои приятели и ти да играеш с Рамос, нали? Да. И такива сапорт, които ти дават спид. И ти като вземеш бързия бутушки, нека дадем твой спид. О, ма фага! Карма султа! О, сектор Гарен дойде, помогни! Юмите! Баба! О, сектор! Аз мога тъй демидж да им набия. Юмите! Пази ма! Аз сега тук ще им... О, сектор, той сме видя! Аре, аз съм там! Нищо. Аз сега знаеш колко бързо ще долавя.
Юмитей, гледай ма! Хиляда и пес! Хиляда и шестин момент! Гледай ме! Ти видяли ма ме? О, мага, сте малко, като идвам пак. Ма виж. Човек, аз се върна да взема едни работи и ще дода. Стой там, чакай ма! Чакай ма, ей! Не съм ме! Още не съм си взял работите. Давай! Ого, хиляда! Ого, бъга! А, угонга е 5-2. Чакай, тъс е тука. Мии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 ii Взимай я, бе! Султа! На високи графки е много як улта! Бима, бима! Пускам пожанките! Тази игра трябва да спечелим! Видяли го, бе! Сори! Не исках. Аз съм добър човек, знаеш. Няма бой в плата. Аз сега почвам да си купувам армор за демидж. Айде, дождане. Ще ми стигне ли до колата? Не. Хубаво. Аз заш купи ли един статик? Ой, а глико правя, сам си лъжи, аз си купи. Виж ми армора, вече гарен не може да ма сваля лесно. 1039 мувмент. Какво? Чакай, сега ще запрям да я убия. Он се страхува от мене. Той само е гвоздна, човек. Обичам. Няма ще армора, бе. Но ти за кой взимаш армора, бе? Защото я отрекомендят. Той ли? Още малко ще имам на мапа. Аз гарен само си го блъскам, човек. Ще събира 1000 стотинки и ще отида в магазина. Браво, бе, талон. Чакай да си... О, 100 мана нямам, бе! Чакай да имам 100 мана и ще го блъсна. Юмите! Къде отиваш? Чакай, ма, бе! Ви сега не туши здесь. Оф, идвам. Манупи! Арио, бе, стани го, бе! Майко, ута му нищо не ми наби! Спася! О, браво, Юмите! Зачих са не взеха стенца? Не стой сра, пислик! Ах, можеш такъв безчувствен човек, бе! Не знам, такъв съм си поведение. Я е коса ся! Юмите! Какво правиш, бе? Ха-ха-ха! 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 Ха-
там один, всякая каблуза. Снимите, снимите вы! Он ты куда правил, человек? Поздно с телепорт от Кейга! А там так глянь, как у нас внутри бота. Вот он мото, фоличек. Ебать, кифона! Арю, юмите! Ебану, это мое. Твой крейзи, брат. Нали? Да играешь, Рамус? Уи, дрин-дрин-дрин! Уи, как дело? Я же не сказал, где она, а где? Да, ще скоча под кула. Бъди готов. Кого? Давай! Мой кил! Оскир! И да, знам, аз си скоча. Няма кил, няма да. Оскир! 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 А, нищо, убия. О, ма ты как вот! What the fuck? Умираш? Ко? Юмит, проси, бе! Крейси, бе? Да. Аз съм Прокос Рамус. 9-4 съм. Аз съм 8-3-5. Я не знаю, просто чуть меня покривили и не могу дать. Фитти, дождали! О май гад! О май гад! О май гад, чувак! Сколько просто сигнал там, бе? Аре, вин! Что блъскаме? It's time to блъскаме! Да, дори я снизе. Аз се блъснах! Не, не успя. Ко? Фак! Къде ще ми вземаш милионите, ма? Джинкс, чо? What the fuck? Този отбор е хубав. Не, бе, остай милион, ме. Дай ба твоята мама, дай ба. С 30 милиона съм, бе. Стрели си за мне! Виж, джинкс има 69! Джинкс има 69 милиона! Аре, скачвам под кула! Ало! Нещо играя! Угу. Хубаво! Добре. Добре, бе. Нищо. Да. Ай. Мите, тук ли си, бе? Давай направи газа. Идвам! Идвам, скачвам! Ей! Е, поне взех асисту, бе. Аз направих легендар, бе? Затова не взеха с... Умри, ма, джинкс! Виж джинкса, бе! Помощ! Помощ! Изядох два лута, три! Юмите! Плиз, сел! Зо хелп!
Uite! Oh. Afle si! Oh my god! Dimitri, где ты сега? Чакай, да си купя той. Гледаш ма? Виждаш къде се телепортират? Ей, фок, бе! Нищо. Следващия път. Чакай да спусна малко лута. Я сам талия сам. Видя ли? Айде виждали. Сега Джеймс, ако ти пусна от аз съм Джиджи. Ма, слоуниш ли ма? Сучко. Добре, аде, джиджи. Бой, бе! Малец те прости. Хали. И то сега, ако се опита да ма вземи, не свалям шапка. Да си просто точка ком. Уу, 17.5 трипокио. Престаеш ли да загубим? Да, нали? Ако ти си ти Карен моби. Армура и димиджа! Димите, идвам! Не забудете! До втората кула! Димите, идвам! Никой не ма забравя ли какъв съм бил? Улта никакъв димиш не ми взе.